този клип ще се научим как да решаваме уравнения от вида a по x плюс b е равно на 0. Тези уравнения са лесни, така че не би трябвало да ви затруднят. Ще дам пример, който е много лесен и ще покажа стъпките, по които аз минавам и как аз го решавам. 5 по x плюс 25 е равно на 0. Първото нещо, което гледам, къде е хикса? Трябва хикса да бъде винаги от лявата страна на равното. Ето го равното. Къде е хикса? От лявата страна. Добре, значи това е окей. Хикса от лявата страна, няма да го премествам, то си е там. Какво друго ще гледам? Ако имам някакво число с плюс, с минус, тук има плюс 25, ще се стремя това число с плюс, с минус да го преместя от другата страна на равното. И сега го правя. Приписвам си 5 по хикс. И сега казах, ако имам число с плюс или с минус, се стремя да го преместя от другата страна на равното. Тоест, от дясната страна. Ако преместваме едно число от другата страна на равното, то се променя знак. От плюс ще стане минус. Приписвам си равното. И сега, щом го премествам, става минус 25. Добре, окей. Сега, получихме следното нещо. 5 по хикс е равно на минус 25. Единствено преместих 25-цата и се смени знака. Сега вече трябва да намеря колко е хикс. За да намеря колко е хикс, трябва да разделя дясното число, дясното от страна на равното, с лявото число. Тоест, минус 25 делено на 5. И хикс е минус 5. И по тези стъпки, като минавате, ще решавате такъв вид уравнения по много лесен и елементарен начин.